православна църква от името и на общината и на всички жители на града ви благодаря, че събрахте вяра, смелост, сили да се потопите в реката, за да извадите трикратно кръстното знамение. Нека Бог да направи така, че не само тая година, а целият ви живот да бъде изпълнен с много истински моменти, да доказвате личността си и себе си като добри християни, да сте изпълнени и надарени от Господа Бога само единствено със здраве. Желая ви го от сърце. Впечатлен съм тази година от така истинското отношение на всички вас, без изключение. Тези, които го хванаха и тези, които не успяха да го хванат, на техен път пожелавам до година, по-до година и още по-до година да го хванат три пъти и да се умножите. Сутринта рано пуснах телевизията и гледах от много места репортажи и така си пожелава сърцето съвсем по-човешки и днес нашия празник да мине по един особено тържествен и хубав начин и Бог така, въпреки моята греховност, чу молитвите ми и вие се справихте прекрасно.